Здравейте! Днес ще ви представим новото Peugeot 2008. Една напълно обновена версия на най-популярния компактен SUV на пазара в Европа в един много продължителен период от време. 2008 е с един променен, по-динамичен, по-агресивен в някаква степен дизайн и с, разбира се, много по-високо ниво на обзавеждане, нова техника, нови технологии в интериора, в обзавеждането, в използването на автомобила. Започвайки от външните промени. Променена е цялата предна част. Решетката е с едно ново оформление, с много елементи в цвета на купето. Спойлера е доста по-солиден в някаква степен. И цялата визия на колата, която има наистина едно оригинално оф-роуд излъчване, е засилена и от поставянето на новите 16-инчови джанти. При промените в дизайна, правят впечатление някои изменения в арките на колелата, в добавянето на специфични елементи, като, примерно, ето в електрическата версия, която ние имаме за тест в днешния ден. Някои други, наглед, дребни компоненти, които обаче допълват тази визия за компактен SUV автомобил със сравнително висока проходимост, със сравнително висок клиранс и това се подчертава наистина от тези изменения, от предлаганите нови цветове, защото гамата се предлага с нови цветове, от боядисването, което има и в нашия тестови автомобил с черен таван и основен сив цвят. Светлините са напълно променени, новия светлинен подпис на Peugeot личи и в най-тъмната нощ в крайна сметка, защото трите резки от лапите на лъва са много по-видими и освен това самите фарове са с три диамантени елемента. Разбира се, има LED осветление, задните светлини също са с три отделни компонента. Сравнително компактните външни размери на 2008 са запазени, без никаква промяна. Дължината на колата е 4 метра и 30 см, височината 1,50 зависи, разбира се, от конфигурацията, дали тя е с допълнителни лайсни или без тях. Общо взето това остава един много удобен за града, но не само автомобил. 2008 е предпочитан от голяма част от клиентите заради своята функционалност, удобство и въпреки сравнително компактните външни размери, вътре в салона има достатъчно място. Ще видим, разбира се, и промените в салона след малко, когато започне нашия тест, но е важно да се отбележи факта, че багажният обем, например, отново е на две нива, в две пространства и може да достигне до 1467 литра, което е впечатляващо за такава кола. Гамата от двигатели при 2008 се запазва в крайна сметка също толкова разнообразна, колкото беше и досега. Важно е да се отбележи обаче, че електрическата версия, върху която ще бъде концентрирано нашето внимание днес, е доста по-силна в сравнение с онази, която имаше преди. Ако преди максималната мощност беше 136 конски сили, сега е 156. Батерията е с капацитет 56 кВт-час, което увеличава и пробега, който можем да направим с едно зареждане. Но за тези неща ще стане дума малко по-късно, когато започне самото движение с 2008. За клиентите също така от изключително значение възможността да получат този автомобил както с бензинови два двигателя, така и с дизелов двигател. Дизеловият двигател е с обем 1,5 литра, 130 конски сили. Бензиновите версии са с 3 цилиндрови, 1,2 литрови двигатели с 100 и с 130 конски сили. По-слабата версия се предлага с механична 6-степенна скорост на кутия, докато дизеловата версия и стандартната бензинова версия са с 8-степенната автоматична скорост на кутия на групата, която получи изключително високи оценки. От важно значение е, че дизеловата и бензиновата версия в силните варианти 130 разполагат и с технологията Ultra Grip,
която дава една допълнителна възможност за движение върху кал, върху сняг и усещането за поведение на автомобил с 4 двигателни колела. Представяйки различните модели, разбира се, трябва да отбележим и техните ценови нива. Важно е, че електрическите варианти започват от 82 000 лева и завършват на примерно 88 800 лева. В същото време обаче, бензиновата версия с 100 конски сили започва от 44 800 лева. Дизеловата версия е с приблизителна цена около 58 600 до 62 800 лева. А бензиновата версия с 130 конски сили е между 55 и 58 000 лева. В някаква степен, може би за улеснение на клиентите, за това да разбират по-добре предлаганите екстри, гамата се предлага в три нива на оборудване – Актив, Алюр и GT. Разбира се, GT версиите са с най-спортен вид и с изключително високо ниво на обзавеждане, за което също можем да говорим тогава, когато вече се намираме в салона на автомобила. Зад вулана на новото 2008 е, че автомобил още по-динамичен, още по-бърз, изключително приятен за каране. В крайна сметка електрическата версия, която тестваме в днешния ден, вече с 156 конски сили, с 54 кВт-часа батерия и с едно зареждане могат да бъдат изминати над 400 км. Според информацията от компанията, 406 км, разбира се, зависи как се кара. Много важна е също така информацията, че батерията би могла да бъде заредена на мощна зарядна станция в рамките на 30 минути с 80% от капацитета си. Разглеждайки интериора на новото 2008, веднага прави впечатление още по-доброто ниво на материалите и възможността, специално в нашата GT версия, модела да бъде предложен с алкантара, с много така осветяващ допълнително голямото вътрешно пространство стъклен покрив и с някои допълнителни възможности по отношение на лекотата на управление и на функционалността. Камерата за задно виждане в предходната версия беше с обхват 180 градуса. Сега имаме възможност да видим всичко това, което се случва около колата на 360 градуса. Иначе пред очите ми е традиционния за Peugeot iCockpit с 3D функции, с така добавена информация в дълбочина, а на централния панел е 10-инчовия основен екран с възможността за смяна на различните функции, под който обаче е и така характерната клавиатура за промяна на микроклимат, за подгряване на предното, на задното стъкло. Неща, които дават една много пряка свързаност и с спорта от една страна. Цялата вътрешна обстановка напомня на спортен автомобил с малкия вулан, с така начинът по който се вижда изписана информацията зад него. И добавянето на тези бутони, първо, че е наистина от естетическа гледна точка много приятно, много привлекателно, от друга страна е много лесно за опериране с така най-често, може би, променения параметър по време на движение, именно температурата в купето. Приятно впечатление правят различните режими на работа, които могат да бъдат използвани по време на движение. Има специален режим за движение на сняг, за движение на кал, както и върху пясък, т.е. възможността на колата да бъде в така по-добра кондиция, излизайки от подобни условия. Разбира се, екорежим с спестяване на най-голямо количество енергия и нормален режим на движение, в който се намираме в момента. Приключването става с бутон на централния панел, а така интересно за мен и много хубаво също така решение е избора на тези покрития, които имитират карбон и допълнително добавят към това спортно усещане, което
изпитвам тогава, когато съм зад волана на 2008. Пътното поведение също предразполага към подобен тип усещания по време на движение. В тази връзка, разбира се, трябва да подчертаем и поведението на колата в спортен режим, който за мен е в пълна хармония с това, което виждам в салона, но пак се връщам и към обзавеждането, към трите нива, и все пак сме в GT-версията, която би трябвало наистина да има точно такова излъчване. Нашата версия е с електрически седалки като позициониране, с възможност за подгряване на седалките, с възможност за масаж на седалките, което също са важни функции тогава, когато се търси повече комфорт. Пространството в 2008 е неочаквано голямо за все пак дължината от 4 метра и 30 см. И на задния ред кресла човек също се чувства доста комфортно. Говорейки за обновленията в 2008, трябва задължително да споменем и грейда, който е направен на инфотеймент системата. Тя е с възможност за перфектна връзка с смартфон, с възможност за 3D изображение на навигационната информация, с възможност за свързаност и получаване на информация за трафика, за всички останали неща, нещо, което познаваме от My Peugeot, още като приложение. Елементи, които обаче са добавени като възможност за още по-добра комуникация между автомобила и персоналния телефон на човека, респективно между самия него и колата. Нивото на системите за подпомагане при управление на 2008, разбира се, са от последна генерация, от последна епоха. Разполагаме с предупреждение за наличие на автомобил в сляпата зона, круиз контрол с доста широки функции, система против плъзгане на автомобила при движение по наклон и общо взето доста важни елементи, които наистина човек очаква да види при една модерна кола в момента. Очакваме вашите коментари под видеото, дали харесвате обновлението на 2008. Благодаря ви за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро с други нови модели на нашия пазар. Не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube и до скоро!